Тази седмица в шоуто на Бой Ваклинов. Вървим ли към президентска република? Разговор с политическия Нострадамус Осман Октай. Запази последния танц с адреналинката на републиката Жана Брейчева. Разбира се, за пореден път ще вдигнем адреналина и кръвното на българските депутати. Гледайте шоуто на Бой Ваклинов този петък от 21 часа само по ТВ1.